Така, следващата ни гостенка е на ти с Филип Киркоров, Дима Билан, група Любе и Емир Костурица, защото често ги води в България тия хора. Тя е родена в Русия, открива любовта в лицето на украинец, но е избрала да живее и работи тук като музикален промоутер и продуцент. Оказва се, че таланта се предава по наследство. Ние сме жив пример за това нещо и тази дама си има много отговорен заместник в лицето на талантливата си дъщеря. Сред успешните проекти на тези две жени е българското танцово шоу Нина, което има амбициите да обиколи световните сцени, но за всичко това ще ни разкажат сега самите Виктория Гърмашевска и нейната дъщеря Виолета. Здравейте и добре. Здравейте. Здравейте. Как сте? Прекрасно. Ние сме се виждали с вас. В България търси талант, взехте участие, смаяхте публиката. Тогава още стана дума, че готвите спектакъла, че това е голяма работа. Той вече е факт. Така е, да. Вече е факт. Имахме премиера в три български града и спектакълът мина толкова добре, надмина и нашите очаквания, защото понякога, когато отделяш много време, много ресурси, много сили да готвиш нещо, не осъзнаваш всъщност резултата дали е това, на което си се надявал. И много се радваме, че българската публика толкова топло го прие, за да можем да направим още един спектакъл в НДК. Зала на НДК, 5 декември. От сега хората да знаят, че се стои. На кадрите изглежда впечатляващо. Предполагам, че е много сложно това да се направи. Това е една година, доста сериозна година. Година на доста уроци. Година на за танцорите, особено на така наречена танцевална казарма. Може би за първи път им се случва наистина толкова да отделят време на подготовка, на просто на имахме всичко. Репетиции, подготовка физическа, класика задължителна. Това е 6-8 часа репетиции. И плюс, разбира се, костюми, видеоконтент, който правил Сергей Кольцов, който работил доста години с господин Киркоров. Вие руснаците и украинците ги умеете тия работи. Нали? Тия работи. Е, шоуто и големия кеф, мащаба, МД има от класиката, МД има развлекателно. Да, това в главата беше много отдавна, но всяко едно нещо има свое време, свой час, свое място и затова просто след толкова работа с международни артисти, най-накрая решихме, че вече имам кураж и имаме знания да направим това нещо шоу. Собствено. Да. Но сега, понеже Сашо каза, нали, украинците и руснаците, също с теб се заговорихме преди малко точно, че ти далеко корекция. Каква си? От гледна точка на национално зарос, освен, че от 20 и повече години живееш в България. Да. И работиш тук. В принцип, аз съм човек на света. Аз съм родена в Украина и майка ми е украинка. Баща и дядо ми беше българин. По линия на баща ми има руснаци и има грузинци. Може би оттам имам такава страст към Грузия. И 25 години живея в България. Да, и си омъжена за украинец. И съм омъжена за украинец. Да, е украинец. И ето сега, живота какво нещо е. Вие се занимавате с това изключително красиво, бляскаво изкуство, на което всеки, който иска, ще може да се наслади много скоро. На фона на всички истории от Украина и от войната, която тече там, които вие със сигурност усещате много по-осезаемо и болезнено, отколкото всички ние, които сме просто зрители на това нещо. Това е доста болезнено, да. Аз по принцип винаги съм смятала себе си за аполитичен човек. Аз съм човек на изкуството. Но в момента времето е такова, че нито един човек не трябва да бъде аполитичен. И всеки трябва да изкаже своето мнение по въпроса. Но момента да говорим за изкуството и за прекрасното, ужасно е, че доста хора, които живеят в Украина и в Русия, страдат от цялата тази ситуация. Наши роднини, наши близки... Ваши роднини, приятели, има ли потърпевши? Да, да. Загинали? Племенника има загинали доста приятели на фронта. Всички роднини на мъже ми тук в България. Но... Най-ужасното, че страда обикновен човек, страда народ. И доста хора, които от мои приятели, например, които живеят в Русия, те страдат заради това, че тази нишка,
която беше много, много прочна. Тя в момента е скъсана и това е на доста, доста години напред. Хората не знаят, вече забравили кой е украинец, кой е руснак. Значи всички тези приплитания с много, много години назад. Просто брат гледа в очите на брат и стреля. Това е най-ужасното. Ние имахме късмета всъщност да направим така, че нашите роднини да дойдат в България, да се чувстват комфортно и добре. Имахме и удоволствието и късмета да посрещнем, тъй като имаме и танцова академия, да посрещнем доста танцори и хореографи от Украина, които в момента работят при нас и се чувстват добре, защото все пак те, живота им е изкуство и сега, нали, това, че са откъснати от тяхната родина и виждат всеки ден какво се случва там, поне тази част от тях е цяла. Да, и подкрепата, която помага, вие сме казали, за тях да имат... Им помага, да, да се чувстват по-добре. Но пък, тъй като говорихме за изкуство, една изключително известна танцорка, хореографка от Киев, дойде тук при нас, изкара няколко месеца, мисля, че 5 или 6, и в момента тя се върна в Киев, защото си възобновиха работата балета. И въпреки всичко, тя казва, че в момента хората, които пък нямат възможността да отидат в друга държава, те имат нужда от това да гледат изкуство. И тя каза, аз съм силна украинска жена и аз ще танцувам до последния си ден, за да могат хората да се наслаждават в най-трудния момент на танцовото изкуство. Е, страхотно. И тя в момента е там и всеки ден играят спектакли. Добре, вие като майка и дъщеря, нали, които общо взето работите в един бизнес, така си каже, как се спогаждате? Имаме моменти. Кой няма своите моменти? Но да, наистина. Да. Най-интересното нещо, че Виолета, може би, и настъпи момент, когато аз искам да съм само майка. Настъпи този момент. Сега вече дойде, така ли? Дойде този момент. Какви са конкретните измерения на това? Смисъл, спря да ти се меси и в работата, майка ти. Това ли има преди тя, като казва, настъпи момента да съм само майка? Не, я, може би 12 часа на ден... Прекалено много. Прекалено много. Обща работа. Мисля, че абсолютно добре се справяме заедно. Какви са вашите моменти все пак? Защото Вили каза, че си имате моменти. А, всички си имат моменти. Не, въпросът е, че аз смятам, че винаги сме били много добър екип, защото аз имам феноменален респект към всичко, което прави тя, защото все пак тя го е започнала. И тя от малка ми е показала какво е да си зад кулисите, какво е да танцуваш, какво е да гледаш, каква е хубава музика, какъв избор можеш да имаш. Въобще всичките, целият спектър на танцово-музикално изкуство. И да изграждаш и вкуси, и абсолютно, срещи. Да. Ние споменахме Филип Киркоров. Колко сте близки с него или сте в работно отношение? Ние сме приятели вече. Да, но аз съм на ти с човек, но на ви с таланта и с доста неща, които той върши перфектно. И така се отнасям към всеки един артист. И с уважение, разбира се. С уважение. И сега, преди нашето малко скромно студио, поне за миг да се превърне в една бляскава сцена, да ни кажеш всъщност историята, която разказвате през Нина, каква е, за тези, които не знаят. Също малка подробност за спектакъла има, за да може всеки зрител да следи сюжетната линия още по-добре. Имахме удоволствието с прекрасната актриса Елена Петрова, тя да запише тази приказка на Нина. И всъщност спектакълът започва така. Живота е игра на шах. Тя дълго време мислеше себе си за обикновена пешка, но в един момент тя решава да вземе съдбата в свои ръце и започва да взима много интересни, съмнителни понякога решения в различни въпроси. Ще има и престъпление, и наказание, любов, разбира се, на къде сме без тази любов. Много вълнуваща история за една танцьорка. Солистка в кабаре, която изведнъж нещо се случва, изневерява ти. Нали, най-баналното нещо на света. И тя решава, след това, че тя повече няма да бъде добрата Нина, и решава, че ще стане солистка на най-големия бродуейски мюзикъл. Но междувременно има страшно много обрати на съдбата,
които я карат да се съмнява в действията си и така я завърта живота, че вече и зрителя не знае тя добрата ли е, лошата ли е. Лута се между, да, между изборите. Много избори, които, нали, са метафора и за изборите, които ние всеки ден правим в живота си, разбира се, хиперболизирани, за да може да бъде по-интересно за гледане, но толкова е интересна самата сюжетна линия и същевременно, колкото е абстрактна, толкова е и конкретна, че всеки един зрител в един или друг момент от живота си се е сблъсквал с нещо подобно. Ако не същото, да, нещо подобно. С историята на Нина. Да. Благодаря ви много и на двете. А сега е момента да поканим една твоя дашка Вики и нейния партньор, които ще видим и на сцената на зала 1 на НДК, за да се потопим за момент в една от сцените на Нина. Нека шоуто започва сега. Благодарим ви, заповядайте, моля. Любовният танц не ви е проблем, се забелязва. Оп. Даме ви по една дръжка. Поемете си глътка въздух. Ох, миличките, не е лесна работа. Въпреки, че последно време, предполагам, нямате възможност да си поемете дори глътка въздух от репетиции. Ами, започнахме интересно и сината да тренираме доста по-силено. Така. Изчакваме ви малко. Добре, да кажем, дръжките малко по-близо, но не много пъдане. Казаха ни Вики и Вили, че голям, нали, много репетиции, много труд се хвърли. И че много хора са се отказали по пътя. Вие очевидно не сте от тези, които са се отказали. Не, как не, издържахте? Просто на мен не ми е в природата някакси. Не се отказвам толкова лесно. Как издържаме? Ми гледаш към цвета, гледаш към... Припомняш си дори в най-трудните моменти защо го правиш, какво те е подтикнало изначало да влезеш в залата, да се загърбиш с нещо такова, защото това е голям и отговорен проект, нали? Не танцувам за удоволствие, когато, например, намеря време след работа или нещо, нали? Има различни степени на танцувам, нали? И за мен това е, когато ми е тежко, когато естествено се обадят болешките тук и там, нали, защото все пак... Ги има и тях. Естествено, че ги има. То вашата работа няма как, да? Да, и... Как обобщавате спектакъла Нина, в който вие сте дали една малка част от цялата организация, от всички танцьори и от всичко вътре, който ще имаме удоволствие да гледаме на 5 декември в зала 1 на НДК. Вашето заключение, така, за тази история, за този проект? Ами аз бих казала благодарност от моя страна, че съм част от такъв проект. Наистина е нещо различно, нещо, което не смятам, че не се ограничава в уникалността си само на българска територия. Като цяло аз не съм била свидетел на нещо, което
преразказва по толкова хем лесно достъпен, хем интригуващ начин, чрез танци, една история. Сюжетна история, да. Ама, Ду, кажи две думи, ти знаеш малко български. Малко, да. Ти си испанец. Италиански. Извинявай, чакай, спокойно. Да. Че мислих за Испания. Няма проблем. Ти си италианец, но все пак знаеш български. Разбирам малко. But... А, учиш ли? Искаш ли да научиш повече? А ти би трябвало да му помагаш, предвид, че освен на сцената сте двойка и в живота, нали така? Да, така е, но въпреки това малко не остава време и за българския, нали, така че... Добре. Благодарим ви. Ние също.